Петък на живо продължава с разговор с Стефка Абаджиева, директор на Български Червен кръст Стара Загора. Здравейте, госпожо Абаджиева. Здравейте. Започнахме разговора с това, че се познаваме отдавна и така имаме опита да проследим цялата история на БЧК в Стара Загора. Вие сте отдавна в организацията, отдавна сте и директор на БЧК. Но основният въпрос, който не мога да не задам, къде е БЧК сега в пандемията? Ами това, че не го виждате, ще потвърди една стара максима, че всеки вижда и чува това, което има интерес да види и чуе. Слава Богу, че не ви се е наложило. Това, което прави Червения кръст, е това, което прави във всеки един ден. Подкрепа за хората, може би това е ключовата дума. От началото на тази пандемична година до сега, ние не спираме да подкрепяме най-уязвимата част на обществото. Тази пандемия е едно голямо световно бедствие. Какво прави Червения кръст в целия свят, когато има бедствие? Осигуряваме базисните нужди на хората най-напред, на най-уязвимите. Храна, вода, подслон. И идваме до това какво правим ние през цялата година. Да видим осигуряваме този прочет, храна, хигиенни материали, подкрепяме хора, които имат нужда. Да, казвате това, че наистина не чуваме, не виждаме. Затова ви каним, ви благодаря, че дойдохте и се отзовахте. Наистина, за да разберем, защото хората са оплашени в този момент. Виждаме всеки ден ръста на заразените, ръста на починалите, за съжаление, с диагноза COVID-19. Виждаме какво е положението и в Стара Загора, едни от градовете и областите, така с нарастващ брой случаи на COVID. Виждаме какво е положението в инфекциозна клиника. За да ви поканя, бях и провокирана вчера от едно събитие. Тя е една инициатива да покажем съпричастност към всички на първа линия в инфекциозна клиника. Професор доктор Лилия Пекова, която е началник на инфекциозна клиника, така отправи един апел. Но ви предлагам да видим нейния репортаж и после ще говорим за вашата дейност, защото те са вързани нещата. Нека да видим репортажа от вчера. Началникът на клиниката, професор доктор Лилия Пекова, благодари за подкрепата и отправи апел към студентите по медицина да се включат в борбата с вируса COVID-19. Апел, който отправям към всички лекари и медицински сестри от други области и специалности на медицината. Да дойдат и да ни помогнат. Заедно можем много. Нека да не се страхуват от COVID-19, който е не само тук зад тези прозорци и зад тези врати, той е навсякъде. И човек има риск навсякъде да се зарази и да се разболее от него. Отправям апел и към студентите от медицински факултет, медицински сестри, лекарски асистенти и лекари от 4, 5 и 6 курс. Много са ни ценни доброволците, които вече имаме, но имаме нужда от още. Те ще дойдат и със своя младежки ентусиазъм ще ни помогнат изключително много в обгрижването на пациентите болни с COVID-19, в осъществяването на санитарно-хигиенните мероприятия на клиниката, без които ние не можем да си вършим правилно работата, в попълването на чудовищната документация, за която губим толкова много ценно време. Ние пък от своя страна ще им дадем от своя опит, кален в годините, ще им дадем от своите знания, ще им помогнем да усетят какво значи да си лекар, какво значи да си медицинска сестра, и то на първа линия. Тогава, когато виждаш надеждата в очите на умиращия, тогава, когато протягаш ръка, за да можеш да му помогнеш и да го издърпаш през онзи невидим мост в света на живите. Само до преди година се считаше, че специалността инфекциозни болести е затихваща и единици медици я специализираха, но ето, оказа се, че значимостта на специалността си остава. Години наред гледахме как студентите, които завършват медицина и специалност медицинска сестра, си вземат дипломите, стягат си куфарите от терминал 2, пътуват към икономически стабилните европейски държави, където получават добър статут, хубава заплата и признание. Тези деца са всъщност далече, а ние имаме нужда от тях тук и сега. Малко сме. Медиците, които сме на първа линия, на втора линия, всички ние сме малко.
Ние сме първите, които поехме пациентите от самото начало на пандемията, но сме малко и не можем да се справим сами с изключително големия брой заболели с COVID-19, коментира доктор Пекова. Сега, когато всъщност компютърните технологии изместиха близостта на нормалното човешко общуване, когато материалните блага се възкачиха в топ-листата на духовните ценности, тогава, когато нямаме друго за каквото да се хванем, ние трябва да си протегнем ръка, ние медиците. Ние трябва да бъдем заедно, трябва да бъдем единни, точно в този изключително труден момент. Всички присъстващи изказаха думи на благодарност и подкрепа. Оперни арии в изпълнение на Нели Петкова и Теодор Петков отправиха своя музикален поздрав в подкрепа на лекари и пациенти. Събитието бе подкрепено от областния управител на Стара Загора, кмета на община Стара Загора, ръководствата на Тракийски университет и медицински факултет, РЗИ, УМБАЛ, професор доктор Стоян Киркович. Изключително силни, поне за мен, човешки думи и апел, отправени от професор Пекова. Какво ще кажете, госпожа Абаджиева? Ще кажа това, че проблемът на професор Пекова и на нейните колеги сега в момента на пандемията е нещо, с което ние се сблъскваме ежедневно. Отваря много въпроси вашия репортаж. Какво направихме ние като общество? Какво направихме ние като граждани? Какво направиха организациите и институциите, за да не стигаме до тук? Ние като хора бяхме крайно недисциплинирани, неуверени в това, че се вземат правилните решения на онова ниво, на което трябва да се вземат. От друга страна, в нашето общество се допусна квалифицирани кадри, в ръцете на които ние поверяваме живота и здравето си, да бъдат нападани, бити, да бъдат нископлатени. Затова нашите млади хора бягат навън, защото там професията на медика е професия, която е уважавана. Е с различна стойност. Професия, която е уважавана. Във всякакъв план. Тоест, ние не уважаваме собствените си капацитети, собствените хора, които искаме да ни спасят. Затова сме на това диридже, както биха казали бабите. Нашите хора също са на първа линия. Доброволците на целия Червен кръст. Те се срещат всеки ден с най-различни хора, без да знаят какви са, дали са болни, дали са здрави. И към нас няма респект. Но ние все пак извършваме дейност, която може да извърши човек и без медицинско образование. Но тези хора, които са ключът към нашия успешен изход от пандемията, там не искам да прогнозирам какво би могло да бъде. Не е просто моя капацитет това да го правя. Сред вашите членове, доброволци на БЧК Стара Загора, има ли лекари? Още от създаването си, да. Червения кръст, в голямата си част е изграден от медици преди 140 години. И към днешна дата това е така. И тези хора в качеството си на медицински лица, те и в момента са на първа линия. Какво означава това на първа линия? Смисъл, ние имаме работещи. Три дружества в РЗИ и Стара Загора. В здравната каса, в медицински служби, в училища, в социални заведения. Тоест, онези хора, които са фундамента на Червения кръст, те и в момента са на първа линия. Да, не са в инфекциозно отделение, да. Но не е само там битката с COVID. Със сигурност е така. Да. Колко общо са вашите доброволци? Знаем, че в страната са около 300 хиляди, над 300 хиляди. Да, тук, в нашата област или в нашата община? В област Стара Загора, да. Ние сме с около 5050-5100 членове, ежегодно се отчитат. Като да бъдеш член, не означава, че трябва да бъдеш доброволец. Можеш да подкрепяш организацията, да. Да, но да не се включваш активно. Организацията работи активно с около 700 доброволци в цялата област, от които приблизително 400-450 са тези, които са активни по програми. В момента работят 12 пункта на Червения кръст и там се раздава храна.
над 11-12 хиляди пакета само по едната програма ще се раздадат. Януари бяха 2-3 пъти раздаванията. Също 10 хиляди човека подкрепени. Със собствени средства реализираме програма. 10 хиляди говорим за областта. За областта говорим. Да. Това са най-уязвимите хора, идентифицирани по различен начин. Едната голяма програма, това е хранителната програма, с 3 годишни плана 17-19, които ние реализираме всяка година. И в момента върви последния 2019 план. Отделно подкрепяме със собствени ресурси хора, които с средства, които ние сме набрали. Отделно с помощта на организации, на корпоративния бизнес, набират дарения и отново се подкрепят хора. С храна, с медикаменти, с хигиенни материали. Сега предстои да бъде реализирана още една програма с подкрепата на един апел, с подкрепата на Американската агенция за развитие и да се реализира едно постановление на Министерски съвет за подкрепа на хора, засегнати от COVID. На територията на нашата област това ще бъдат около 2200 човека, подкрепени с хигиенни пакети. Това са идентифицирани маргинални общности, които имат нужда от подкрепа там. И хора, които са засегнати от COVID, подкрепени с хранителни пакети. Тоест, Червения кръст от зората на своето създаване и до сега прави да, това, но, да подкрепя хора. Знаете ли, попадам и на такива тези, че точно в тази пандемична година като че ли БЧК се превърна само в един разносвач на храни. Нали, на помощ. Това е базисната потребност. Да. Храна, дай дом. Да. Добре, нека да разбирам ви. Нека обаче да кажем, през тази година това са програми, проекти, по които работите регулярно. Нали, всяка година има такива програми за раздаване на храни, за идентифициране на най-слабите социални групи и включването им в тази програма, нали така? Да. Колко са в момента, колко такива акции са направени през 2020 година за раздаване на храни? Защото вие казахте цифра 10 000, нека да бъдем малко по-конкретни. Как се определят тези групи? Защото сега знаем, имаме социално подпомагане, да. Имаше различни такива дарителски акции на засегнати хора. Първо искам да кажа, че това е само един клон от това, което прави Червения кръст. Другите въобще не ги засягаме сега в този момент. Обучителните програми са прекратени по разбираеми причини. Да. Говорим за шофьорски курсове, нали така? Точно така. БМЧК, тъй като това са едни млади активни хора, те успяха да се пренастроят и да работят онлайн, така че да вървят техните обучителни събития. При нас какво се случва в големия Червен кръст? Оперативната програма за храни се извършва в партньорство с държавата и с нейните структури. Това е основният партньор е Агенция социално подпомагане, да, която идентифицира групите хора. Групите хора са определени със специална наредба и там влизат най-уязвимите общности в българското общество. Над 300 000 са на територията на България, на цялата страна. Ежегодно се раздават храни за тези хора. Отделно всяка областна организация има своите местни приоритети. Кои хора и защо подкрепя. Това са дечица, които ние подкрепяме с програмата Топъл обяд, за да не отпаднат от училище. Тъй като да се изпрати човек детето на училище, също е разход. Къде се случва това? В самите образователни учреждения? Това се случва в училищата. В училищата. Да, миналата година не беше реализиран главно, защото... Осигурявате средства за Топъл обяд. Осигуряваме, да, купони за Топъл обяд. Отделно от това, ние имаме, преди 10 години имахме възможността да създадем и развием така наречения механизъм хранителна банка, по който много хора ни даряват и ние подкрепяме хора в нужда, които ни се обаждат, непрекъснато се обаждат хора на нашите телефони и ние им осигуряваме храна. Това е основното, ако човек няма храна, как ще живее. Отделно се има медицинска служба в тая държава, която има грижата към хората в пандемията. Тоест, ние няма как да хвърлим нашите доброволци в инфекциозно отделение, без това да е тяхно индивидуално решение на всеки един от тях. Ние като организация нямаме този механизъм и не е,
как да кажа, не е разглеждан в момента от ръководството подобен механизъм, ние да накараме хората да отидат там. Да се има предвид и нещо друго при нас. Нашите кадри са хора в голямата си част на нашата възраст. С доста съпътстващи заболявания. Другата част са младите хора в училище, които пък бяха дълго карантинирани, отделени и така нататък. Така че има специфика, но ние не сме спрели да вършим това, което прави Червения кръст и който желая, може да го види. Има направена информация на сайта на организацията. Отделно от това има кампания, която Червения кръст организира за набиране на средства и помощ за медицинската служба в България, за медицинските сили. Предоставят се дарения на апаратура, на лични предпазни средства. Като се организатор и се работи с вашия... с Министерство на здравето, да. В тясна колаборация, така добре, или иначе сме длъжни да работим. В тази пандемична година в общински болници, в държавни болници, успяхте ли да направите такива акции за дарение, да кажем, на дезинфектанти, ръкавици, облекла, всичко, което се говориш? Имаше ли такива? Това, което се случва като кампания, е с дарение на кратък номер, с дарение по сметка и вече всички информация за кампанията също е качена на сайта на Червения кръст. И всички дарения се разпределят от специална комисия в тяхна колаборация с Министерство на здравето за това къде какво да бъде насочено. Да. Ние осъществихме няколко дарения тук на местни болници. Те бяха свързани с подкрепителни напитки за такива кремове и дезинфектанти за тези, които работят на първа линия в Стара Загора. Това бяха ОИЛ, инфекциозно на онзи ранен етап. Срещате ли по-голяма съпричастност през тази 2020 година у хората, ударителите? Увеличиха ли се те или е трудно? Всеки се е така свил в своя пашкул и се моли да не му се случи на него нещо. Да. Сега хора, които винаги са имали желание да даряват и даряват и винаги са желали това да не е публично достояние. Има. И в нашите редици има много такива хора, които правят това без да бъде достояние на общността. На прожекторите. Това да бъде един интимен акт между онзи, който дава и онзи, който получава. Включително и доброволци имаме такива хора, които се грижат за възрастни, за самотни, посещават ги, но без това да бъде в светлината на прожектора и да се говори и така обявява. Но има една голяма част от хората, които са скептици, които и мен това ме плаши, които не желаят да спазват правила, не желаят да бъдат съпричастни, както казахте, те са в своето пашкулче. Те са опасни в този момент. Защото предполагам, този брой хора излизат тези, които не желаят да се съобразят, че ние живеем за първи път в една много специфична, изключително нова обстановка. Ето, професор Пекова каза, нека да не се притесняват. Вируса не е само зад стените на инфекциозна клиника, той е навсякъде. Навсякъде. Трябва да бъдем малко по-състрадателни. Тази емпатия, която все още ни липсва. Как ще изграждаме? Ами трудно е. Аз имам впечатления от местата, където ние раздаваме от всеки пункт до преди, може би, 2-3 години, когато хората видеха униформата, дали ще бъде на служител на Червения кръст, дали ще бъде медик, дали ще бъде полиция. Имаха респект, уважение. Сега тълпите нямат преграда. Да, ние съжаление. Спомням се, че преди години сме правили един такъв репортаж, когато раздавахте храни, стигна се до физически сблъсъци. Да. Защо? Тази година също така. Ами има една общност малка. Ами, която, само те ли са социално слаби, на която иска в първите два дни да мине като един, така. А тази общност са 5-600 човека примерно, които създават изключително напрежение. Редът се на някакви опашки от тъмни зори, правят се списъци. А това е абсолютно безсмислено. Храна има за всички, време има за всички. Сега вече хората работят съвсем спокойно. Но в първите дни аз не знам защо е това
тази настройка и тази нагласа в хората, при положение, че ние винаги имаме остатъчна храна, която след това се преразпределя към допълнителни групи. Основната група сега, която подкрепяме ние, това са хората на енергийни помощи, това са майките, които получават помощи за отглеждане на деца. Да, но това са се едни и същи, да, такъв слой от обществото, които са с по-ниски доходи и вие си ги знаете, общо взето, те всяка година подлежат на такива помощи, нали? Да, особено и възрастните така е, да, хора, да, които да ползват тези енергийни. Сега нещо не предвиждате ли, виждате увеличаване на случаите? Не ви ли търсят така самите доброволци, ваши членове, да казват нещо да направим, да помогнем, увеличават се случаите? Ами те правят. Те в момента продължават 3-4 кампании да хранят хора. Какво друго да очакваме от тях да направят заедно с това? Това е така. Като че ли ми се ще, може би в този момент така да виждаме и повече доброволци, точно с този, дори и в болничните заведения, с този знак на БЧК. Някак се звучи и успокоително, и съпричастно. Разбирате ли ме правилно? Да, разбирам ви. Това го има като кампания в отделни... А мисля, че Пловдив развиваха подобна дейност с една болница. Но това, да, освен да бъде, освен да проявим съпричастност и разбиране, ние като организация имаме ангажименти към сигурността на тези хора. Разбира се, че това първо е доброволно. Тоест, ние трябва да преценим кого бихме могли да поканим, кого бихме могли да насочим. Разбирате, че в инфекциозно отделение трябва да отидат медицински лица, не, които да се грижат, които да се грижат за пациенти. Да, да. В другите отделения дали е удачно да влизат външни хора, които след това влизат. Там специфично е това. Имах предвид такива ваши членове, доброволци, които са все пак с някакво медицинско, вярно по-възрастни, но видяхте колко репортажи видяхме за лекари, които на 80 години лекуват. Ами нашите доброволци, 70, значи ние имаме доброволци, които в момента членове на Дербак, това са медицински лица, които са в реанимационни отделения в момента. Или пък да подпомагат и общо практикуващите лекари. Виждате и там ситуацията сега и с направленията и там. Мисля, че се взе някакво решение да, така, да бъдат електронни, да бъдат по-лесно насочвани хората, да не могат да... Определено. Това, което ние правим, което можем да правим чрез доброволци и не е специфично в смисъл на тяхната професионална квалификация, това е да даваме на хората информация и да ги консултираме къде могат да отидат и какво могат да направят. Установихме, че на телефона ни, и всъщност това е нещо, което ние правим и с доброволци, ние установихме, че има много хора, които не знаят къде да отидат да си направят изследване, какви са правата им, къде да отидат да подадат заявление за помощ. А как се правят тези информационни не кампании? Всъщност всеки услуги... случай е индивидуален, да, и всеки един човек, като се обади, нашите колеги му съдействат за това. Да му обяснят как да подаде документи. Има хора, които не могат онлайн да подават документи. Съдействаме и на такива хора. Тоест, ние вършим много неща, които не са в болничната стая до болния човек. Но те облегчават битието на онези, които в момента също са в криза. Защото цялото ни общество е в криза. Аз разбирам, вие апелирате за това да има доброволци в медицинските заведения. Не, аз не апелирам. Това... Виждате, че самите медици вече го правят. Да. А пък кой, ако не, нали, сме свикнали Български червен кръст, било физически, така, било с други помощи, хранителни или така нататък, както си го правите, разбира се. Но, момента е сериозен. Момента и трябва е тежък, да видим, момента да, е сериозен. Всички общи усилия на всеки един от нас. Кой с каквото ние, може, според работата си, професията си и компетентностите си, разбира се. Онова, което ние също правим в момента, това са информационните кампании, които прави Младежкият червен кръст, за това как да се предпазват хората, как да спазват правилата. Отделно това, Червения кръст има кампания за шофьорите, да внимаваме как се случва, нали, над слова е, че COVID не е във ваканция. Нашите младежи, виждам тук, излъчвате. Да, да. Това са кадри от нашата младежка организация. Това е едно обучение по първа помощ. Това също е помощ.
Със сигурност е така, със сигурност е така. И това е спецификата на нашата дейност. Нещо, което пропуснахме, някакви факти, цифри. Ами аз бях подготвена да говорим за хранителната програма, като такава, кажете, която в момента... Да завършим с нея, да, която като предстои. Такава, която в момента е с най-голям интерес от страна на хората, които трябва да си получат храната. Това са 12 000 човека. Това са хората на енергийни помощи, майките на помощи, майките на увредени деца, хората с над 90% увреждания, семействата, които получават помощ и подкрепа за интегриране на дете, т.е. и приемните родители, и хора, които са получили еднократни помощи поради форс-мажорни обстоятелства или засегнати от COVID. Ние всъщност подкрепяме и такива хора. До кога и къде? В момента работят 12 пункта в областта. Хората могат да ги видят публикувани на сайта на Българския Червен кръст, на Агенция социално подпомагане, на нашата страница във Фейсбук също така. Получават се над 22 кг хранителни продукти от 16 вида продукти. До, приблизително до към края, до 25 ноември. Сега сме в разгара на кампанията, трябва да приключим. В случай, че някой не се яви и остане храна, тя бива разпределена на други допълнителни групи. А имате ли възможност и ресурс вие да ги доставяте до домовете на тези лица? Да, в много общини това се случва. Да, да. В малките населени места, там където хората са възрастни, това се случва. В големия град няма как да бъде осъществено. Ние звъним по телефон на всеки един човек, който е включен в списъците, да, и който е декларирал своя телефон. Може би тук е мястото отново да бъда полезна с една препоръка към хората. Всички хора, които имат нужда от подкрепа, основната функция на дирекциите социално подпомагане е да оценят техния случай и да ги включат в различни подходящи за тях програми. Да, ние затова и често това търсим. Това е много важно, защото много често хора да обръщат се към нас, без да са били подпомагани там, и ние няма как да ги включим. Социално подпомагане включва хората. Тоест, те биха могли да търсят там информация, подкрепа. След като бъдат включени, ще бъдат при нас за пакети. Когато нямат възможността да подадат документи, могат да се консултират с нас. Телефоните са непрекъснато на разположение нашите колеги и можем да консултираме всеки един отделен случай. Да, там, където се раздават пунктовете за хранителни пакети, работното време всеки ден ли е до обяд ли? Всеки работен ден. За Стара Загора специално раздаваме от 12 до 14 часа, но ако има повече хора, никога пункта не затваря, без да ги е обслужил. Аз мога да оставя информацията за храните, за пунктовете, ако желаете да бъде публикувана и чрез вас, така че всички хора да имат достъп до нея. Ами хората, важното е, че трябва да знаят, когато знаят, че могат да получат хранителни пакети, веднага да търсят информация на вашия сайт. Те непрекъснато се обаждат и всъщност съобщават. Ние правим винаги проверка. Има човек на вашите телефони, между другото. И аз съм се убедила, когато и да звъна в БЧК на стационарен телефон, за разлика от други институции. Винаги има. Да, винаги ми се дига телефон. Благодаря ви. Ние се казваме, че винаги трябва да сме осигурили един доброволец на телефон. На телефон. Благодаря ви, госпожа Абаджиева, за този разговор. Обаждайте се и вие, търсете ни, за да говорим. Благодаря. Хората да чувстват тази съпричастност, най-вече и от БЧК Стара Загора. Хубав ден и хубав уикенд. Дами и господа, това беше предаването днес, петък на живо, 6 ноември. От екипа на телевизия Загора, спокоен петък и приятни почивни дни.